В много вестници, предназначени предимно за пенсионери, се публикуват реклами на продукти с чудодейни свойства. За какво си дават парите възрастните хора? Вижте в този частен случай, аз съм Мая Димитрова. Сложете си тази гривна и това е краят на ставните болки. Високото кръвно, безсънието, мигрената, ще ви се понижи кръвната захар, ще се засили имунитета, подобри метаболизма, ендокринната система, холестерола, сърдечната дейност и неврозата. И това в рамките на седмица. Гривната е медицинско откритие с патентована технология. Защо ли джипитата не ги раздават профилактично? Вероятно този въпрос си е задала майката на Цветомира, навлязла отдавна в третата възраст и решила да се погрижи за здравето си сама. Майка ми си закупи гривна въз основа на една реклама в един от пенсионерските вестници, която гривна беше рекламирана като такава, която лекува кръвно налягане, високо кръвно налягане и ставни болки. Има и подарък към основната лечебна гривна, друга гривна, която не е лечебна, но за сметка на това пък предпазва от комари, бълхи и други насекоми. Така възрастната жена срещу 39 лева вече е спокойна, че няма да хване бълхи, докато тича в парка с излекуваните стави. Животът може да е розов. Когато получихме гривната, се оказа, че гривната е силиконова. Докато в рекламата се твърди, че тази гривна по някакъв начин в нея има вложени микронизирани елементи, титан и германи. Стана ми много съмнително, че това е така и се обадих на телефона, посочен в рекламата, за да кажа, че гривната всъщност според нас няма това лечебно лечение, което рекламата твърди, и че бихме искали да я върнем. Оттам не отказаха категорично. Цветомира продължава с опитите да върне силиконовото чудо. При следващо позвъняване те повече не вдигнаха. В рекламата няма посочен никакъв адрес, няма посочено име на търговец, нито име на производител. Само номер на мобилен телефон. Не се знае дали в София се намират хората, които са пуснали тази реклама, или в друга част на страната. В бележката на куриера би трябвало да има адрес на подателя. Адрес град София, адрес офис. Тоест няма никакви конкретни данни. Тези хора явно съвсем целенасочено се крият. Тоест човек не може по никакъв начин да ги намери, да ги идентифицира, примерно за да върне продукта, ако не е доволен от него. Обадих се в редакцията на Вестника да попитам имат ли някаква информация, да им кажа, че според мен тази реклама е за фалшив продукт. Те казаха, че не носят никаква отговорност за съдържанието на рекламата, обаждат им се, дават им реклама, плащат им, щом им платят и те публикуват съответния текст. Реших да потърся информация в интернет. В интернет нещата си идват на мястото. Намерих такава гривна и много други като нея в интернет сайт за електронна търговия. Там тези гривни са описани просто като силиконови гривни. Някъде са описани като промоционални гривни. Гривните в този сайт струват, продават се на едро, по 1000 или 2000 бройки и струват някъде между 80 цента и долар и 20 цента парчето. В пенсионерския вестник гривната се продава за 39 лева, което даже е промоционална цена. Като разходите за куриера се поемат много щедро и благородно от хората, които продават гривната струваща 1,50 за 39 лева. Хората, четящи вестници за пенсионери, рядко ползват интернет и трудно ще открият тази информация. Освен това, те лесно се доверяват на написаното във вестника. Затова точно възрастните хора са целевата група, към която са насочени тези реклами. Мислех да се обърна към Комисия за защита на потребителите. Посетих сайта им, но там изискването за подаване на оплакване чрез сайта е човек да посочи
наименованието на фирмата и нейния адрес. А в случая аз просто не можах да разбера нито какво е наименованието на фирмата, нито адреса. Всъщност явно изобщо няма фирма. Ние обаче подадохме сигнал в Комисията за защита на потребителите. Оттам направиха проверка, която установи, че става дума за измама и обещаха, че ще наложат санкции на нарушителя. Често обаче в подобни случаи нарушител не може да бъде установен и никой не понася отговорност за откровената измама. Проверката на Комисията за защита на потребителите показа, че нарушение има и ще бъдат наложени санкции. Мошенници винаги ще има. Затова попадне ли ви продукт с чудодейни свойства, имайте едно на ум. Сега бяхте и частен случай. Аз съм Мая Димитрова.